Рекорден брой изложители събира едно от най-големите туристически изложения на Балканите – Ваканция и Спа Експо. Международната туристическа борса се провежда под патронажа на Министерството на туризма и в нея участват повече от 350 туристически компании от България и чужбина, които ще представят актуалните си оферти за сезона. Над 40 български общини участват със самостоятелни щандове. Ще бъдат представени нови туристически програми, а насърчаването на вътрешния туризъм е водещо послание на изложението.